благодаря за това, че сте тук и уважихте поканата на органите, организиращи избирателната кампания в нашия университет. Всеки от кандидатите за ректор да има възможност пред обширната аудитория на академичната общност, най-голямата ни зала, да изложи своите разбирания, намерения и да отговори на въпросите към него. Не би трябвало и не виждам хора, които аз да не познавам и те да не познават, но все пак с няколко думи не толкова кой съм аз, а защо съм тук. Ще призная, че не взех лесно решението да кандидатирам за тази много отговорна позиция в много трудно време. Много фактори управлиха това мое решение, но основанията съм ги споделил както в концепцията си, така и в публични изяви и в разговори с различни представители на академичната общност. Мисля, че от гледна точка на житейски и професионален път съм точно на правилното място в правилното време. Преди 2 години върших заедно с университета 50, нямам още 52, така че имам силата, енергията, младежкия дух и достатъчно опит, струва се. Не крия, че това, което научих през последните 12 години е едно огромно богатство, но то може да бъде използвано предимно сега, утре и други ден. Опитът, който придобихте по заместник декан на големия историко-юридически факултет и то по учебната дейност. Тогава обаче правиха нови планове, преструктурираха се някакви неща, за първ път се вкараха кредитите и плановете. Горд съм, не е хубаво дума към православна етика, но доволен съм, че тези планове, които тогава направихме с колегите от факултета, все още се учи по тях на как да правя. Опитът ми като заместник директор пък ми даде съвсем друга гледна точка и самочувствие, макар че не трябва да се надценява. Учебната дейност и акредитацията се сляха при мен още през 2009 година. 2007 поех ресора учебна дейност, тогава още имаше заместник ректор отделен по акредитацията, но станаха някакви промени в структура и от 2009 до идващата утре експертна група води и тази дейност. Мисля, координирам тази дейност. Безспорно, над всички стои ректора и огромната отговорност, която вече ми идва на ум, защото скоро ще дойде момента, в който някой от нас ще поеме тази тежест, е него. Той подписва, той отговаря за парите, за бюджета, всички не го гледат, не го търсят. Ние сме едни помощници и координатори, но и това не е малко. Искам да кажа, че научих много неща, минахме през много премеждия, даде ми се възможност да се срещам и да работя с всички факултети и звена на университета, което е голямо богатство. Дори проблемите, които не решавали също като опит. Другото е малко емоционално и много интимно. Това, че съм връзник на университета, може би едва ли е някакъв знак, но аз го приемам като някаква специална моя си мотивация вътрешна. Разбира се, че основанията ми се опират за това, че съм говорил с много колеги, които подкрепиха евентуалното ми кандидатиране. И то го подкрепиха по един много категоричен и решителен начин. Някои от тях и днес ги няма и може би няма да се изкажат публично, защото имат известни опасения. За жалост има такива опасения в нашия университет, в навечерието на идващите избори. Но благодаря за откритостта, за честността, за академичното мъжество, на повече женския състав на катедра музика, на колегите от катедра природознаване, на колегите от катедра археология, историческо богословие, които, бих казал, се осмелиха да ме предложат. И разбира се, на двата факултета на православния и богословски факултет и на исторически. Тази номинация не означава, че членовете на тези общности непременно ще гласуват за един
Но това даде възможност да се покаже, че има хора, които предлагат и моята кандидатура. Както вероятно сте се запознали от публикуваните концепции на участващите на държавата, моята е малко по-малко от 15 000 знака и отговаря на изискванията. Автобиографията ми също е кратка, за да влезе в рамките на 5000 знака. Затова бързам да кажа това, което липсва в автобиографията. Иначе в тези книжки, които съм подготвил сега, тази част е добавена. Не бях посочил курсове лекции, които чета, защото си мислех, че това е известно, като съм посочил областите на научни интереси. Накратко, в няколко факултета в последните години имам шанса, освен новата история на България, което е основното ми академично амплоа, периода 18-19 и след освобождението на 2 септември, история на българската култура в целия диапазон и по-специално в женска култура, и история на идеите за държавно устройство и произлезе от тях факултативен курс пред студентите от специалност право, българският конституционализъм през 19 началото на 20 век, които чета вече няколко години. И аз се радвам на това, че се виждам с тези студенти и доколкото имам отзиви, те се радват на различното, мисля, от моя страна преподаване, общото приятелство там все пак доста по-строго професионално преподаване на науките на право. Няколко магистърски програми не са безизвестни, впрочем в качената в сайта на моя автобиография тези неща ги има. Едно от обществените им ангажираности, което също ми дава самочувствие, макар че не трябва да се надценява, е това, че от 2009 година съм председател на местния клон на Съюза на учените в България, а той е един от най-активните, един от първите клонове създадени извън столицата, не случайно е създаден от първия директор, член-кореспондент Александър Бурмов и неговият пръв помощник Димо Минев. Там работим с много хора от различни области на науката. Свикнали сме да се изслушваме, да се разбираме и да работим без пари. Това е едно голямо богатство за хора като нас в едно много комерциално време. Има известна материална отговорност, която ме научи да внимавам какво подписвам, тъй като имаме материална собственост, къщата с маймунката е наш дом. Имам хора неща, плащане, данъци и така нататък. Дребни неща, но все пак човек трябва да внимава. Явявам се нещо като малък работодател на този скромен екип. Общо взето аз поделих днес пред няколко медии, че би могло да се каже, да се даде като правило, че кандидата за ректор на такъв университет като Великотърновския трябва непременно да съчетава няколко качества и добродетели. Да бъде доказан и известен в своята област на науката и като изследовател, и като преподавател. Да бъде човек с активна обществена позиция. Все едно как е изразява. Да има експертността в своята област и непременно организаторски качества, които да е показвал във времето, в работата си в административни структури, в управленски различни нива и да има самочувствието, че може да работи с хора с много различни нагласи и много често с различни цели, всеки един от тях. Знам, че изглежда много претенциозно да кажа, че аз отговарям на четирите изисквания, но мисля, че ако не отговарях, нямаше да ги изтъкна. И така, към конкретиката. Мисля си, че без да се сравнявам с другите колеги, всеки има своите достоинства, съм ви предложил, като членове на Общото събрание, една концепция, която е балансирана и която съчетава общата визия за състоянието на университета и бъдещето му в краткосрочен план с една по-цялостна представа какво можем и какво не можем да правим. Затова в началото, ако сте забелязали, не съм се поставил за цел издигането на по-високо ниво, както се казва в такива документи, а давайки си сметка за тежкото състояние, в което се намира висшето образование в България изобщо, и ние като част от него, то дори да запазим реномето на Великотърновския университет като водещ национален
образователен и културен център, би било добре. Би било една оптимална задача. Разбира се, че много бихме искали и аз и екипа ми да го издигне на още по-високо ниво. Дай Боже да може. Само две думи по това изходно състояние. Ето днес става ясно от материали качени на сайта на Министерството на образованието и науката, че вече е факт законопроект, който аз отдавна знам и затова съм коментирал по някакъв начин концепцията си, който предлага много сериозни изменения в законовата основа на висшето образование. С други думи, възможност за отначало с малък процент, след това по-решително съкращаване на държавна субсидия за някои специалности и направления. С други думи, рейтингът, който до сега беше 12, 15, 20% субсидията, ще достигне до 30% на първо време, след това и повече, да чак до 60%. Като образуваш бюджетоформиращия приход. Системата на рейтинга, както знаете повечето от вас, е доволно критикувана от всякакви академични общности и като че единствените, които я харесват, са тези, които са на първите места в нея. Макар че там има известно, все пак, отношение на критичност. При това не е рейтинг на висшето училище, както правилно се отбелязва в някакви документи, е рейтинг на специалности и направления по доста странно съчетани технологично помежду си критерии, в които оценката на Националната агенция за акредитация, примерно, никак не е висока като степен. А всички ние знаем, и с повечето от вас съм работил, колко усилия ни отнема това да сме добре подготвени за акредитация, да сме изрядни, да сме отговорим на критериите. Това дава 20 пункта. Прословутия пазар на труда в момента е водещ критерий в тази система. Затова съм написал някъде по-надолу в концепцията си, тези от вас, които са чели, вероятно са отбелязали, че и това съвсем искам да го споделя, ще се опитам да организирам, да споделя академичната общност в смисъл с всички възможни средства да се противопоставя на такава политика за ограничаване, не дай Боже, за спиране на специалности и направления и държавна поръчка, които не отговарят или са в дъното на този рейтинг, така направят. Към тези принципи няма какво да добавя. Може би да оставя все пак възможност, ако някой ме пита за нещо, тогава да говоря. Но мисля, че са ясни и защитими. Целите също съм ги обмислил, разбира се, преди да ги споделя с широката аудитория. Това поне бих искал. И то основна степен. Затова са и основни цели. По-конкретно за отделните сектори, вече имаше повод да коментираме в социалните мрежи това, че се застъпвам за разбирането да се запазят специалностите, определящи профила на някои академични основни звена, най-вече на факултетите, на първо място тези, които са най-характерни за тях. Знам как звучи и как изглежда и че не е много ласкателно предизборно да се говори за промяна на учебните планове. Много от нашите колеги вече им омръзна да се занимават с тази дейност. Аз понесах доста критики през тези 8 години, защото някакви пъти циклично го правихме планове, правихме нови. Тук става дума за една много точна обаче преценка, наистина критична, неформална. Не просто какво представляват плановете, а дали е възможно цялата наша красива многоспектърност от специалности, което ни прави истински университет, а не университет от няколко атрактивни направления, които лесно се сливат в долните курсове. Можем ли, вероятно можем, да формираме един блок основен от най-важните задължителни дисциплини, които определят облика на специалност. И да се опитаме този блок да присъства
във всички специалности от едно и също направление, което със сигурност ще спести средства, часове във вторник и ще ни помогне да се решим от някои излишни разходи. Второ, реален избор от страна на студентите означава, че моите наблюдения като заместник ректор показват, и това го знаете деканите, и заместник деканите, и много други хора, че понякога избора не се прави от студентите, ами се спуска. Точно по това въпрос. Включването на модули от факултативни дисциплини е мой личен опит. Моя лична идея, пък опит е на историческия факултет, вече и на други. Когато правихме плана до 2003 година, включихме в факултативната част с равен брой часове, 360, за да отговаря на педагогическата правоспособност, педагогически блок или чужд език, или други дисциплини, които са характерни или допълват сполучливо основната специалност. Студентите се избират на време един от трите блока и стават или учители, или по-специално специализиран език, или просто се допълват часовете с някои други дисциплини. Но съпоставеността е много лесна за модулирането и е успешен начин в някои хуманитарни особено специалности да се добави педагогическия блок. Мисля, че посъветвах и опитах да приложим този опит и в философския факултет, където учиха учителската правоспособност отделно от това и беше голям проблем първите 2-3 години. Не беше трудно, пък се учеше, пък как се плаща, пък как ще възлагаме часовете. Би могло на други места да се направи това. Не е задължително точно по този начин, но това е моят опит. Това, което тук е на този слайд, вероятно можете да споделите другите колеги и е задължително в условия на недоимък. Новите специалности, които откриваме, да не бъдат просто атрактивни, защото някой му хрумно, колко интересно звучи или какво си, а да бъдат базирани на една критична представа и анализ, има ли нужда от такива специалисти. След като става ясно, че пазара на труда и реализацията на нашите студенти става изключително важен фактор за финансирането им. Включително чрез наскоро публикувания законопроект, който най-вероятно ще стане закон за изменение на ЗДО. Ето го текста, за който казах преди малко. Третото изречение или абзац има предвид нещо, което вероятно и сегашното ръководство от Центъра за квалификация ще каже, че преследва като цел. Аз съм го заявил по-категорично, след разговори с мои колеги, млади по-опитни, че има възможност сегашният Център за квалификация, който аз предлагам да стане Център за продължаващо обучение, да привлича много повече граждани, които няма да получават ОКС, бакалавър или магистър, а ще получават конкретни компетентности, специализанти ще бъдат. И по този начин липсата на достатъчно кандидат студенти от завършващите набори може да се компенсира от част, разбира се, с приходи от такива обучения. Това е моята идея и мисля, че не е невъзможно да бъде реализирано. Центърът за електронно и дистанционно обучение е нещо, което се струва доста разумно, ясно, има го на други места, добре функционира. Ние в момента държим един конгломерат, наречен Център за образователни технологии, който хем не отговаря на наредбата за дистанционно обучение, изискваща непременно да има отделен център за това. Хем в него са колегите от аудиовизуалния център, една група хора, занимаващи по презумпция с образователни иновации и колегите, обслужващи дистанционно обучение. Някакси дървено, водно и зелено. Няма общо корен. Изваждането на дистанционното и електронното обучение в едно звено, без да търсим и непременно да предвиждаме нови щатове, ще го направи по-компактен този център с две основни направления. Дистанционното обучение и електронното, което е много модерно, което се изисква от стратегия за висше образование и от всички модерни, нови документи и перспективни инициативи, към които нашето правителство се е присъединило. Кариерният център, убеден съм, трябва да действа по-активно и то в пряката си област, посредник между работодателите и нашите студенти. Много по-активен. Не случайно там има свободен щат, който може да бъде заед или да бъде трансформиран, както да е. Това е нещо, което идва от моя дългогодишен опит. Много отдавна, аз съм споделял пред колегите от Академическия съвет, през
той става почти на 6 месеца, веднъж отчитам първата сесия, след това товариската, че кандидат-студентската работа стана отдавна целогодишна. През октомври-ноември последно отчитам изтеклата кампания, през декември трябва да правилника и новите специалности. И през цялото време върви някаква работа. Сегашният административен начин и модус на организация, през учебния отдел, с хора, които имат други ангажименти и други задачи, през деканите, които формират Централната комисия, която се събира рядко и най-вече по време на кампанията през лятото, струва ми се не е най-доброто решение, чисто организационно. Този кандидат-студентски център няма да замести Централната комисия, нито ще я измести. Но ще бъде едно оперативно звено, мисля, че съм го казвал някъде, без да назначаваме нови хора, може би само ще трансформираме някакви бройки, който с това ще се занимава през цялата година. Ще получава нови идеи, ще ги осмисля, ще ги предлага на ресорния заместник ректор или на ректора, ще позволява и комуникира с инициативните факултетски ръководства, дай Боже, когато те имат някакви свои идеи и разбирания. Ще ги подсеща, че от тях зависи събирането на кандидат-студенти и това не е работа на някой администратор, а на съответните факултетски общности, които трябва да си търсят студенти, за да има кого да обучават. И сега, не знам дали някой е забелязал, на първото решение, което е свързано с кампанията на кандидат-студентската, едно от решенията винаги е осигуряване на необходимите средства за започване на рекламна дейност по следващата година. Толкова малко са хората, които се възползват от това, че не че има много пари изобилие. Никога никой не е отказвал, нито аз като ректора, на тези, които дойдат и кажат, искаме да направим диск, искаме да отидем в Енската гимназия, в и тези тук наши таргет групи, защото имаме нещо предвид. Напротив, точно това е подхода, само че не се прави достатъчно активно. Обединил съм в една обща тематична област няколко дейности, защото ми се струват свързани. Международната дейност, да, мисля, че трябва да бъде строго подчинена на мисията и на приоритетите на университета. Защото не сме в положение да откликнем на всички предложения за контакти с нас. Някои от които излизат доста скъпо. Затова съм написал и да бъде съобразена с реалните ни финансови и други ресурси. Приоритет трябва да бъде старите, трайни, двустранни контакти, такива приятелства, които са изградени и които са превърнали в лични другарства, даже, откъдето може да търсим наши студенти чуждестранни. Дори по начина, който се опитваме да го правим и трудно става с УФА и РДР, чрез обучение в двата университета партниращо. А трудността, както е известно, ако не се знае да кажа, идва от административно, правно и всякакви други ограничения. Това не значи новите договори и новите международни споразумения да ги изоставят, ако някой да се говори. Но да се стремим да ги използваме прагматично с оглед на това, което ни е нужно в момента. И да не пилеем средства. Студентския обмен, програмите Еразъм и цялата серия Мундус също, не само, че няма да спрат, но ще търсим и нови договори. В тази област ние имаме много добри практики, само става да ги обогатим и да ги развиваме, защото ако нашите студенти и преподаватели не ходят навън, то не се изпълнява основната мисия на университета да бъде в постоянен контакт с международните академични общности. И по този начин да бъде част от нея. Относно рекламната стратегия, съм убеден, че това трябва да стане колкото се може по-скоро, умно, да се направи от разбиращи тази работа хора, да се приеме от колективните органи, т.е. да се обсъди широко и да се следва. Не е добра рекламната ни работа. На парче страда от много пристрастност, едностранчивост и липса на ефект в крайна сметка. Би могло да се мисли за разширяване на сегашните медийни форуми
чрез електронен университетски вестник, какъвто имат някои университети. Тук виждам огромно поле за сътрудничество с студентския съвет и мисля, че те няма да откажат. Пък има и специалности, които цяло с това се занимават, за които ще бъде даже възможно това да бъде практика. Мобилните кандидатстващи групи са нещо, което вече правим. Групи от доброволци, така да се каже, студенти, които обикалят страната и заедно с преподаватели добре информирани, търсят свои колеги за по-малките курсове. В същото време разпространяват връзки, създават контакти и помагат на университета. Включването в националния